Здравейте, приятели на Racing Talk Podcast. Както ви обещах в края на предишния епизод, днес гост ми е един изключително интересен събеседник, но преди да ви го представя, бих искал да изкажа своята признателност на партньорите на подкаста, благодарение на които този епизод достига до вас. Вече над 28 години можеш да разчиташ на твоят IT-експерт. Ardis.bg подкрепя Racing Talk Podcast в мисията да представя неразказаните истории на българският автомобилен спорт. Независимо дали имаш нужда от мощна машина за гейминг или техника за твоят бизнес, експертите на Ardis.bg ще ти помогнат да откриеш най-доброто за теб. В техните магазини, онлайн или по телефона ще получиш нужната консултация за техниката, от която имаш нужда. Използвай промокод Racing Talk, за да получиш отстъпка при пазаруване от Ardis.bg. Днес на гости ми е един от хората, които дълги години правиха така, че всичко най-интересно от автомобилните спортове, което се случва у нас и не само у нас, по Европа и по света, да достига до нас по един изключително интересен начин, да получаваме информацията, благодарение на която да се чувстваме толкова привързани към този спорт. И е направил страшно много за родният автомобилизъм. За мен е изключителна радост и удоволствие да посрещна в подкаста Страшимир Димов. Страшно благодаря ти, че отдели от времето си да разкажеш своите истории от тези дълги години, в които си бил около автомобилните състезания. Обикновено започвам с моите гости, защото предимно те са от автомобилни състезатели, пилоти, навигатори, с това как се запали по автомобилния спорт, но в подкаст искам да разкажа историята на хората, които са около тях, около състезанията, които също имат свой принос за това спорта да е толкова популярен. Разкажи ми как започна твоето увлечение към автомобилите, как реши да се занимаваш с журналистика? Значи на два въпроса трябва да отговоря разделно, нали? И както се казва в такива случаи, о, Владо, здравей, защото не съм те поздравил. Журналистиката беше вариант Б за мен професионално, защото заради тези пенджури така и не можах да остана във Варна за 5 години. Скъсаха ме на медицинските прегледи в морското училище. Как започна страстта към автомобилите? При да се качим го разказах и на твоя екип и на тебе. 67-ма година вали сняг, ноември месец. Живее на Патриарха и на 50 метра от нас е една много хубава къща, стара, в която е живял доктора на моя дядо, доктор Клайн. Сега синът му е един от водещите лекари на Пирогов. В същата къща обаче живеят и тогава не го знаех, заместник министър и семейството му, заместник министър на външната търговия. Патриарха е празен. Патриарха минава 3 или 4 автомобила, той е павиран. И ако мине някой стар Мерцедес или ново Peugeot 404, ние хлапетата изпадаме в див транс. И трябва да отида до ъгъла, за да купа хляб от хлебарницата. Както ти казвам, вали лек снежец. И в един момент пред тази къща аз виждам едно Рено, както се казва, метализе, зелено, Алпин. И аз не мога да повярвам, че има такова нещо. Материализирана дори не е и мечта, защото няма как да си мечтаеш нещо, което не си виждал. Нещо извънземно. Оказва се, че тогава той е ползвал кола, която е вкарана и предстои да бъде произвеждана в завода в Пловдив. На другия ден го разказах на мои приятели. Те ми казаха, не мога да има такава кола, па и също такава кола, пък и с софийски номера. Ме нарекаха лъжец. Сега другата подробност е, че още 50 метра по-нагоре, нъгъл на Патриарха и на Раковски, е френската гимназия, която учи като дете. Двора на тази гимназия гледаше към старата сграда на ВИВ, която е на Горголят. В края на сградата, на старата сграда, е гаража на Йордан Топлодовски и Владимир Илиев. И ние сме там така на оградата.
що не отидете? Ти лут ли си или си ненормален? Те са звезди. Едната връзка. Втората, по същото това време, до 69-та година средата, бях член на ученическата гарнитура на тенис клуб Пощенец, тенис на маса, в който клуб играеме заедно, но той е в по-горната гарнитура, с моя комшия Николай Манолов, който балкон аз гледам от нашия балкон, т.е. от другата страна на улицата. Само че аз не знам, че той освен, че пипа топчето, както се казва на пинг-понков език, той е човек, който е в автомобилния спорт. Продължение. След години за мен е най-добрият български мениджър Владо Илиев, който просто няма равен. Човек, към който изпитвам огромно уважение, професионално и чисто човешко, той се премести да живее на Раковски и на ъгъла на Левски. Това е едната част. Има и още една част, която пак е малко лично, но моят приятел от детинство, който сега е в Холандия, семейството му имаше кола. Той запален също по автомобилите много. И бяхме решили, значи това е 67-ма година, че ще направим автомобилен екипаж. И аз много му се карах, защото казвам, трябва да си страшно внимателен. Защото аз ще ти сменям скоростите като навигатор. Представи си какъв баламурник. Аз ще му сменям скоростите. Та 67-ма година избягах, за да отида да гледам старта на Балканското рали на Колодрума. Това го казах преди малко. На следващата година се направих на болен и дори ма няма на снимката, която е последната за 8-ми клас, защото аз предпочитах не да се снимам, а да отида в ротондата, за да видя числата контрола на Лондон Мексико. И с всичките му там. Форт Ескорт, МК1, Собиесла в засада. И така, може би това е, в най-общи линии. Има още много връзки, които просто няма време да се излагат. И някак си нещата сами отиваха нататък. Включително, че служих в Пловдив. Сега там е парашутния полк. И когато беше първото рали Хеброс, аз избягах, като откраднах обувките на началник щаба, защото там няма цинтове. Не знам, знаеш ли какво е цинт? Не знаеш. Обувките на войниците отдолу имат и не е толкова големи метални габари. Каква е причината? Първо, защото се износват по-трудно. Второ, не дай си Боже, в някаква ръкопашна сладка удара с такава подметка е малко тежичък. И като ходиш, като маршируваш особено, особено като маршируваш, изкачаха искри и това не е никаква, не е преувеличение. Но с такива обувки аз не мога да прескоча в оградата, защото те ще ме чуят на 10 метра. Откраднах на началник щаба обувките, с които са гумени, и отидах да гледам затворения маршрут на така наречената братска могила. Всичко много хубаво. Прибирам се на 50 метра от стената, която трябва да скочи 3 метра. Имаше там как да се прехвърля. Патрул. Така че закачих и 2 дена в карцера, затова, защото нас гащиха без документи. Тъй, питай. Журналистиката каза, че е вариант Б. Да. Започнах. Как започна с нея? Започнах 6 дена след като се уволних. Тогавашният главен редактор, човек, от който, заради който исках да уча морското училище, капитан първи ранг Руси Божанов, който пък искаше да стане журналист и беше бягал от комендантските да се скрие, защото иска да става журналист, а не да е полковник. Той беше главен редактор на вестник Отечествен фронт и съученик на веща ми. По тези години имаше едно нещо, което за съжаление сега не се практикува, а беше хубаво. Казвам го с ясното съзнание на дъртак и досадник, но тогава не можеш да кандидатстваш в университета, без да имаш 8 месеца трудов стаж. Тоест,
нямаше шанс ти да станеш на улицата и да штракаш с пръсти. Трябваше да работиш. Каквото и да е, но 8 месеца след това кандидатствай. Та той ме взе в редакцията за 8 месеца като стажант. На четвъртия месец неговият отговорен секретар, т.е. човека, който отговаря за всичко в редакцията и с който те бяха в професионален конфликт, много тежък. А той знаеше, Дамян Обрешков се казваше. Бай Дамян знаеше, че съм там благодарение на връзката на баща ми с Руси Божанов. Той ме извика, Дамян Обрешков, и ми каза, ти кого ще следваш? Аз казвам, че кандидатствам всичко, което ме приемат. А вика, я кандидатствай за дочно и си остани на работа. Бяха доволни от това, което върши. Не беше приятно, защото първите два месеца това, което трябваше да правя, е да носа водката в редакцията. Но не се смей. Там се изпиваха уникални количества. Ако позориш в една скоба, лично обяснение, гадже, аз съм току-що уволнен, още не ми е поникнала косата, не съм пришив като сега, гадже. И аз естествено, къде чакалъка пред редакцията. Беше модерно да се носят куфърчи. Той и беше удобно. И тръгваме по съседната уличка, обаче аз нямам билет за трамвая. И влизам в магазин, от който купувам обикновено водката за колегите, които просто пиеха на световно първенство. И влизам с нея. Той ме вижда. Не ме пита нищо. Просто извадва традиционните 5 бутилки водка и ги слага на тезгях. Познай дали се видях повече с тая девойка. И така. Така започна. Работих до 83-та година в секретарията. Т.е. трябваше непрекъснато... Извади снимката, бе. Да, да. Защо да дремеме? Ти си ми подготвил. До 83-та или 2-та, сега не помня вече, работих в секретарията като първо като технически редактор, а след това като заместник отговорен секретар, четвъртата снимка. Ще увеличам малко. Така, имах коса. Средствах се на път. Това е мутацията на вестник Отечествен фронт на спортната страница, която е прави се допълнението или по-точно това, което ще бъде публикувано в Софийското издание. Вестник Отечествен фронт беше единствения, който имаше две издания. Едно, което се прави само за провинцията, а на другия ден актуализираните новини от 6 вечерта до 7 сутринта на другия ден се слагаха там. За какво го казвам? Защото в този цех отзад се виждат линотипните машини, които са всъщност набора на тези бели редове, които са в стиската на Бай Добри. Тези машини работеха с олово, цинк и калай. И те не спираха да работят. Тоест те работеха нон-стоп. Спрели са машината, просто я изхвърлят, защото се втвърдява тази смес. Отровна атмосфера в буквалния смисъл на думата. До такава степен, че имало случаи, от тогава започнало пришияването, имало е случаи, когато аз съм намирал просто кичови коса върху възглавниците си. И така, след това, разбира се, междувременно си пишех за автомобилния спорт. И когато моя учител за неята Николай Куманов беше произведен в така наречения коментатор на вестника, се освободи място в спортния отдел, те ме приеха с широка ръка, защото първо получах млад човек. Аз бях, между другото, най-младия в редакцията. По-млада от мене беше една колежка, разликата между нас беше 15 години. 15 години, аз съм най-младия на 20. Нали не разбираш, 15 години, тя е на 35. 35.
И затова от тогава всичките колеги страшко, защото аз бях хлапе. Затова го казвам, защото в отдела, в един момент, спортния отдел, в един момент се оказва, че има човек, който може да им направи плановете за това, какво да пишат, кога да го пишат, колко да пишат, кой е дежурен и така нататък. Освен това, като имат проблем с вързването на страницата, това е тежък труд, много тежък и неприятен. Естествено, аз покривах луфтовете. Така. Само за автомобилен спорт ли пишеш тогава или за други, за всякакви неща? Значи, писал съм включително европейско първенство по художествена гимнастика. Принципно територията ми бяха силовите спортове и бензиновите. Значи бокс, борба, акробатика. И това за европейското първенство е свързано с рали Златни пясъци. Аз така ще го казвам, защото там промените на имената бяха нон-стоп. Влизам в прес-центъра и Тони, ако си я спомнеш от телевизията, едва ли я помниш. Тони Милушева, мисля, че се казваше. Вика, от редакцията търсиха да се обадиш. Обаждам се, попадам на шефа и него, Бог да го прости. Ама какво да направиш? Такъв е живота. Вика, готви се, прибираш се в понеделник, казва и в сряда отиваш на европейско. Викам, Хайко, какво е европейско? И европейското по бокс мина, и европейското по борба. Какво е европейско? Вика, отиваш на художествена гимнастика. И мен ми се зави свят. Та... Пътуваме до Штутгарт. С автобус и карус, обаче от късите варианти. С същите седалки. Значи, като слязах в Штутгарт, ако някой ми беше сложил нивелирна задника, нямаше да мръдне. Заковава се в средата. Докопах една от старшите треньорки, заклещих я между мене и прозореца и до Штутгарт аз учих. И в, мисля, че беше в Мерцедес Ария шампионата. Още влизането направих скандал. Влизаме, че с Краси Луканов, този, който беше по-късно продуцента на това предаване с старост на радост. Но господари на ефира. Влизаме с него и както влизаме, сядаме и аз го дигам и тръгам. Той вика, къде отиваш? Аз отидах, намерих един от организаторите и викам, сменете флага на България. Той вика, защо? Не викам, вие сте го сложили с червения цвят нагоре. Българското знаме е бяло, зелено и червено. Той вика, какво значение има? Казвам, в българските традиции, когато червеният цвят се обърне отгоре на флага на България, това означава, че страната е във война. Извини се и го направи. Награждават отбора по това. Награждават отборно гимнастичка. Ансамбъл. Ансамбъл. Започва химна и аз пак търча. Той ме сеща и вика, пак ли ви? Викам, пак аз. Ма защо ми? Викам, вие свирите Шуми Марица, който не е наш национален химн доста време. Не, че не е хубав. Ама просто пуснете, мила родя. Извинение и така. Та и художествена на гимнастика. Писал съм и футбол. Вярно, с пистолет на челото. Защото не си падам по тая игра. Прекалено много... Не, че в автомобилизма го няма, но прекалено много лични интереси. Особено сега, като гледам какво става с предстоящия конгрес. Кога сметаш да го излъчваш това нещо? След може би около 2-3 седмици. Еми, значи, тама ще е минал конгреса, ще бъде ще е голям ясно. Смях. Да, какъв батак този път ще забъркат. То пък в нашия спорт не е батак. Казвам нашия, защото го имам за много близък. Нашия си е класика в жанра, както се казва. Бях гледал, бяхте се събирали при Иван Дончев, мисля, че в Стара река. Това е първото събиране. Да, и там Радко Петров ви беше правил едно интервю с Стефан Илиев. Да. И тогава става на въпрос за
отношенията, спорта по това време, коментирах ти темата дали това е бил или тарен спорт. Разкажи ми малко повече това в продължение на ситуацията сега, която имаме. Какъв беше тогава спорта? Какви бяха хората, които участваха в него? Винаги съм... Тези по-кратки въпроси разбрахте. Да, давай. Ще давам. Първо, елитарен не е точно определение. Защото елитарен спорт е примерно яхтинг. Нали? Там отиват хора с много пари. Второ, това беше спорт, в който влизаше интелигенция. Поначало автомобилния спорт е един от спортовете, които изискват особена интелигентност. Хайде да го кажа ум, защото интелигентността не е разнозначна на ум. Бяха интересни времената, защото тогава ти караш автомобил, който е собствен. Ти не отиваш в клуба на Вадо Гатов, той ти каже, вземи тая лада. Ти изваждаш своята лада от гаража си, слагаш там едни лепени номера, изрязани с от кадастрон и така се състезаваш. На екипа разказвах, докато пътувах, че един от те беше Дончо Цончев. Писател. Знаеш го. Да. Така. Роман на колела. Ето още една връзка, за която забрах. Той беше приятел на сестрата на моя първи приятел, с който сме изяснали и който живееше по диагонал на нашата кооперация. Имаше адвокати, имаше цигулари. За Митко Алеков няма какво да говоря. Човек с три езика и с две висши образования. После се промениха нещата. Пак разправях това, че имаше един състезател, който в буквалния смисъл, без всяко преувеличение, той беше копие на вълка от Нупагади. Ама копие. Мисля, че мога да намеря снимка и аз, за разлика от тебе, си държа на думата, ще ти я прата, за да я видиш. Значи и му викаха Кумчо Вълчо. Изведнъж в клубовете навлязаха много хора, които са умни. Но поведението не е на джентълмена автомобилен състезател. Това ме сеща да ти кажа, че всъщност най-простичкото нещо, което илюстрира автомобилния спорт, е планинското. Защото лорд Тоби, лорд Боби по тези години, далеч в края на или средата на 19 век са си купили моторни коле и катави. Кой ще се качи по-бързо до замък? Всъщност така започва. Не е формулата, не е и ралито. За съжаление, това беше резултат от клубните интереси. Обясних и на моя приятел, че съществуваше друга схема на спорта, държавна, която колкото и да е неприятно сега на много хора от тези, които са на едната страна на бариерата, тя работеше по-добре от сегашния вариант. Тогава ЦК, както казва, даваше пари. Не, ЦК не е давало пари на никой. Предприятията даваха пари и даваха пари на клубовете. Или ти ставаш стругар, ама всъщност си пилот. И по това време имаше наистина бум, защото беше интересно. Състезанията се посещавах. Снимка от Златни пясъци, където аз не можах да преброя палатките, а и снимка от затворения кръг в Албена, където на един квадратен метър, според статистиката на полицаите, се събират 4 човека. Там имаше толкова много, брои ги, в един момент ми писна, не ми издържаха нервите и спрях. Но толкова хора не се събирали на футболен матч. А това е ставало и почти на всяка скоростна отсечка. Не можеш да преброиш палатките и автомобилите, които са се заредили от петъка, за да могат да видят състезанието до неделя. Беше ми писал, че те интересува за схемата на градските подготвителната група. Преди години имах един луд спорт. Ние сме спорили 4 или 5 пъти лудо с Владо Илиев. До такава степен, че неговите нерви не издържаха и почваше да блъска волана, да връщане от Сърбия.
И му казах, че ще направя един експеримент. Значи през Мартин и през Дейвид Ричардс можех да си отдаде документи. Фалшиви, разбира се, че ще взема едно Субаро. С което Субаро да се ява на рали България. Аз. Като пилот. Трябва да отбележа, че по това време нямаше лицензи. Нямаше лиценз, който ти ставаш, ти не ставаш. И му казах, аз ще се появя с едно Субаро група А. Няма да ме сложите до Митко Илиев, но аз ще бъда някъде в следващите 4-5. И можех да го направя. Документи имах, разбираш, просто правя заявка и не могат да ми откажат. Да. Не могат. Защо? За да покажа, че системата не работи и че не е нормално това нещо. Кой съм аз да застана наравно с Димитър Илиев? Или с който и да е друг от тези, които са в играта от години. Те тогава започнаха комисиите по лицензирането, после ги прехвърлиха в клубовете, което също беше смешно. Пак в скоба. На двама председатели на клубове, всъщност да се условиме, че има неща, на които аз имена няма да споделям. И няма да споделям не за друго, защото ще ги изложа. А както ти казах, мога да покажа, докажа всичко това, което говоря. Затварям скобата и с двама говоря, поисках от единия да ми даде лиценз. Казвам, ще дойда в провинцията бяха, ще дойда при тебе, ще се върна изпит. И така няма. Викам, защо бе човек? Аз искам да състезавам от това, ако подготвил съм. Не, така няма ти дам лиценз. Не искам. Тоест, аз не мога да стана член на един клуб и да получа лиценз, да се ява на изпит, да получа оценка, защото просто той не иска. Това е ненормално, нали така? Абсолютно. Другия ми отговори, бе, вика, виж какво сега, къде ще се разкажеш толкова далече до мене да бъм... ще ти дам един такъв лиценз. Това е само защото исках да докажа. Системата не работи. И то в двата края. В единия... Да, няма значение дали е в края там или в края тук. Системата. Тя е една за всички. Включително, понеже в България и всичките те безброй федерации, които са, ние губиме единствено от шахматната, която е с 5 варианта. Пак в досадната моя скоба. Преди години бях написал, че не е зле, както има БФА и АФБ, да взема да направят и 2-3 задгранични. Една в Брейла като БРЦК, една в Москва и една в Лондон. Поне да има така. Затварям скобата. Тогава бях решил на едно от общите събрания да докарам едно цигане. Ще го вкарам. С мен никакъв проблем. Ще носи лаптопа, няма му обърнат внимание. И в един момент да стане така, аз предлагам господин Димов да стане президент на БФАС или на АФБ. Пак защо? За да покаже, че системата е ненормална. Тоест, тя е така изградена, че всъщност не дава резултат. Или дава такъв резултат, който може да бъде оспорван включително от същото това циганче. Не е нормално, нали? Даш ли колко продължава дънданията около това, кой да вземе лиценза? От 24 декември 2011 година. 4465 или 66 дни. Мога да го сметя. Казаха, че Янакиев няма да бъде президент, той се оттегля. Какъв беше избора? Трима души. Адвокат Рътков, инженер Камен Михайлов и кой беше? Александър Александров. Така. И тримата имаха кампании. Сега не знаеш какво става на общото събрание. Дали цигането няма да предложи за президент. Нали? И дънданията в спорта, как беше фразата? Няма нищо лично, всичко е бизнес, бум! Тук всичко е лично. Забележи, Александров беше свален от поста президент на БФАС 30 дни след като беше избран.
30 дни. И то от хората, които го издигнаха преди това. Така, значи. И оттам нататъка, на всеки 27 седмици, това го писах в последния пост в сайта, на всеки 27 седмици има избор. Сега ще има един луфт, защото нали, не мога да се разбереме изобщо. И Владо Илиев, който, пак казвам, много щрак и много може да обобщи като преподавател. Казва, ние повече ходим по събрания, отколкото се състезаваме. Та, нещата не отиват на добре. Всъщност има единство в българския автомобилен спорт. И знаеш ли какво е то? Абе, изобщо говори нещо, то стана като монолог моето. Питай, знаеш ли какво е това единство? Кое е единството? Че по времето на Енакиев е имало спорт. Всички страни са съгласни. Защо? Знаеш ли? Да кажем, че ти започна с това, че системата тогава е била така. Не. Енакиев имаше качеството, няма да слагаме розови очи, че имаше страшно много дефекти. Той имаше качеството да бъде дипломат. Говорил съм много дълго с жена му. Бог да я прости и нея. И казах, че ако мъже Жоро беше учил немски, английски, френски, той нямаше да остане председател на БФА, а ще работи във външно министерство. Той знаеше кога, кого, с какво. Беше вроден дипломат. В него дипломата беше вроден. И той успяваше да потуши всички бунтове на борда на автомобилния спорт. Имаше страшно много дефекти. Няма да го отрека. И не мога. Но не мога и да ги докажа. Освен един. Ако позволиш, защото... Позволявам. Абе, просто става монолог, разбираш ли. Нали е подкаст? Какво пише? Racing Talk. Хайде да толкаме. Подкаст е, но аз когато много обичам, когато някой започне така както теб да разказва с подробности, аз просто няма нужда да се намесвам. Добре, не се намесвай. Поне от време на време казва я. Добре, да, нали да съм тук, нали, да разбера, че съм тук. Нали съм. Да не се окаже, че съм само аз и защото на мен това не ми е целта. Рали Хеброс. Вечерта, преди старта, задължителния купон. Много хубав. Двора на Новотела. И сме седнали с Жоро един до друг. Той си пуши пурата, аз си пуша цигарета. Вече работи за него. Знаеш ли тази дребна подробност? Тази не я знаех, между другото. Значи година и половина бях пресаташе на себе. На себе, не на БФА. Не можах да издържа, защото аз не съм чиновник, аз съм вестникар. Те се чудиха, вика, бе, тя, твоята врата винаги е отворена, радиото ти свири, взел си телевизор. А викам, аз съм новинар, бе, човек. Там на затварянето с хората и си говорим. Там по задължение в Пловдив права пресцентъра. В скоби, това е същото състезание, на което Ерки Вуопола отряза звездите. 96. Не ли? Да. 96. 96. Затварям, после ще се върнем към Монте Карло, където той дойде при нас, Ерки Вулкова. И пушейки си цигарите и пурата, права грешка. Огромна. Към Жоро, може би трябва да помислиш да изградиш своя заместник. Сега, защо е грешка, знаеш ли? Кажи нещо, бе, момче. Ами, предполагаш. Предполагам, че не е било окей да му кажеш, че трябва да се търси да подготвя заместник. Точно защото... така. Или поне той не го разбра в този смисъл, в който аз го казвах. Защото когато правиш нещо, то става добре и ти оставиш човек, който продължава това, което ти вършиш, тогава е идеалното. Нали? И аз точно това имах предвид. Може би лошо съм го казал. И периода, който сте си говорили, е напълно достатъчен, примерно с оглед събитията, които са се случили, да кажем, след близо 10 години той да се отегли, 10 или 5 години са напълно достатъчно да подготви. И той беше чувствителен на тема ръководство. Правише го добре. Беше чувствителен. Какво искаш да ме сваляш?
И какво да му кажа? Викам, няма да такова нещо, Жоро. Защо да те свалям? Нали, ти си ми работодател. Mm-hmm. Значи това означава да се лиши от работата. Са прострелящи в кака си. И крак, глава. Викам, не, просто има момент, в който деца казва, искаш да отидеш на риба. Ама трябва в това време някой да се срещне, примерно с министъра на вътрешните работи, за да урежда как да стане ралито в Варна. Във Варна. Mm-hmm. Е, като го нямаш този твой човек заместник, така и не ме разбра. Mm-hmm. Извинявай, аз да отворя една скоба. Кажи. Вчера си говорихме с приятели по повод АДАС. И нали там, дето те правят някакво предложение, примерно за пистовия шампионат, и отива в БФАС и Славейков лека му пръснали, че го споменавам, и отива при Жоро Янакиев. Жоро пак искат те свалят, нали? От... Виж сега, какво ти казах преди малко? Всичко е лично. Лично, да. Бизнесът е много малко, защото там, крайна сметка, много малко бизнес може да се направи или без да мога да го докажа. Казвам, не мога да го докажа. Мантрата там се краде. Mm-hmm. Е, какво да, как да го кажа? Сигурно е в топ. Не, знаме. Хоругва, знаеш ли какво е? Не. Хоругва е това знаме, което носят религиозните служители, когато има литийно шествие. То е знаме, което не се вее напреки, а е спуснато. Да. И това е хоругва. Там се краде. Хубаво. Докажете го. Направете една ревизия. Uh-huh. Изведете документите и кажете, ето това. Аз тогава щях да бъда първият, който ще ги публикува. И не само в сайта. Щях да ги публикувам и в вестник 168 часа. Както публикувах историята с парите за Планинско Самоков. Самоков. 2013. Което е грешка на Ради Козликов. Абе, човек, обясни. Реагирай. Ти мълчиш след публикацията. И тя е двойна публикация. Една е в сайта, една е в вестник 168 час. Така, затварям скобата и докъде бяхме стигнали, защото ти казвам. За Хеброс, че ти си говорили с него. Жоро беше чувствителен на тая тема. А пък, понеже каза АДАС, да те върна. Как стана престъшена АДАС? Не гледай тавана. Не гледай тавана. Помниш ли? Да ти кажа честно, имам бегли спомени тогава, но... Че, по-малко ракия и повече вино. Повече помниш. Завършвам една от книгите. Uh-huh. И съм в Стара Загора. Аз кола нямам. След операцията съм карал един единствен път. На писта Дракона. На Христо Стоилов. Пумата. Няма какво да правя. Хората се прибират по къщите си. Аз до влака имам 2 часа и половина. Лаптопа, бензиностанцията на ОМВ, има интернет. И звони Митко Илиев. Така, ще правим АДАС. Викам, чудесно. Ами, вика, да вземеш да не станеш престъше. Викам, няма да стане. Що? Защото викам, ако стане това нещо, аз трябва да съм безкрайно лоялен към тебе. Ти ще сбърках нещо, аз няма да мога го претърпа. И ще го напиша, което означава да си развалиме отношенията. Нямам ти телефона на Владо Гатев. Не помниш ли? Да ти кажа честно, не си го спомням и най-вероятно това не го знам. Защото ага. Той ми се обади, но не знаех защо. В смисъл тая история не я знам. А получи ли всички контакти от мене? Получи ги, да. А така. Казва съм мерси. Благодаря. На български. И тогава всъщност се получава най-хубавото нещо като организация. Профсъюза на пилотите. Но понеже българският пилот е сам срещу себе си, дори той застава и срещу себе си в един момент, казва, ти не ми харесваш, затова то се разпадна. А винаги е добре, когато имаш опозиция и когато имаш колектив и когато ползваш тези неща от опозицията така, както трябва. Mm-hmm. Защото, както и статистиката. Статистиката е страхотно нещо. Стига да знаеш как да я употребиш и да не я манипулираш, за да изкараш това, което е... Което ти върши работа на тебе. Всъщност,
Сега доста голяма лакардия върви, макар че аз във Фейсбук правя полет над Фейсбука, т.е. не чита, само което има, мяркам го, дори едно не съм отворил. Много се говори за това, че борбата е за гласовете на СБА. Тези, които и дават право да гласува като АНС в ФИА. И тук го дължи да го кажа за Жоро, не за друго, защото е факт, който е потвърден веднъж мълчаливо от него и два пъти веднъж от Мартин и веднъж от Давид Лимаш от Белгия. Маз Мозли, можеш да пътнеш там. Всъщност, големи упрек към Маз Мозли, а след това и номера, който му скроиха с проститутките, ако си спомнеш. Да, когато реално го принудиха да се оттегли. Той не беше, това беше за да му се урони престиж. Защото първият факт, че той се е правил на хитлерист и това са концлагериски, не е верен, тъй като тези дами, радетата на техните дрехи са хоризонтални, а истинските дрехи на концлагеристите са с вертикални линии. Така, тогава той беше спечелил, т.е. той спечели избора в ФИСА, която след това преименува на ФИА, благодарение на източните страни, което беше всъщност големия проблем за тези, които бяха срещу него, срещу Жан-Мали Балестър. Тоест, хората на Балестър. Жоро беше член на комисия в ФИСА и имаше огромно влияние, огромно, като го казвам, това е абсолютно сигурно, при комшиите от Сърбия, при комшиите от Румъния, имаше авторитет при руснаците и сега не съм сигурен или турци или гърци. И ако ти докараш пет страни с по два гласа в урната на Макс Мозли, печелиш. Случайно ли дойде Макс Мозли първо в България? Не. И за да разберем колко всъщност е вярно твърдението, че по негово време имаше спорт, кой беше другият президент, който дойде веднага след като го избрах? Жан Тот. Двама от тримата президенти идват на крака в България. И не на крака при Жоро Янакиев, те идват на крака в България, за да подчертаят своя, така, отношението си. Без да говорим, че сегашният президент пък е един от прощапълниците му в рали спорта и в България. На Хеброс, доколкото си спомням. Точно така. Дори още носа и якето подарено от него. Зимно, хубаво, пухинка, 92-а година. Колко години са до сега? 32. И май ще да. Това яке не е мръднало. Малборо, пухинка. И аз все още го носа, като стане много студено. Си го навличам и си знам това. Мохамед. Но това, което ми се иска да кажа, е, че всъщност има един важен момент, че не може нещата в спорта ни да бъдат гледани от една страна. Парадоксално е, но ще си послужа с пример от футбола. 1986 година, стадион Васил Левски, България, Франция, квалификация за европейско първенство, падаме естествено. Пресконференция, задължителната. Аз съм там по задължение. Друг ще пише матч, аз трябва да съм там. Отиваме на пресконференцията. Платини, който не харесвах. Още от тогава не харесвах. После с данданиите в УЕФА стане ясно защо съм е имало основание за това. Но няма да забравя. Той каза две неща, които са страшно важни. От 76-та година. Няма интернет. Няма подкастове, нищо няма. Нищо. Само телевизии, камери и това е. Той каза, много съм доволен, че имаше толкова много телевизии, че имаше толкова много журналисти. Тя, отделяме темата с журналистите на страни, само по една причина, за да не излезе, че си правим самореклама. Той каза, господа, едно състезание се прави за две категории. За публиката и за журналистите, които увеличават броя на публиката.
Не го харесвам, но тези негови думи аз няма да ги забравя никога. А ние какво правим? Разделението е до такава степен голямо, че дори и кой? Валтер Рьол. Всичките световни шампиони да дойдат да карат тук, те ще избягат на първата скоростна отсечка, след като залата е празна. А те, ако искат да пеят повече отколкото тримата тенори, нали? Mm-hmm. Ако ти не го правиш за публиката, няма смисъл изобщо да го правиш. Защото това е истината. Това, за което се прави един спорт, е публиката. А не е шампионата. Не са точките, не са пилотите, не са навигаторите. Прави се за публиката. Чакай да ти разкажа още една история, преди да си почна. Моя колежка, която сега е завеждаща на вътрешна информация на България днес, преди години, докато работеше от 24 часа, ще прави интервю с един... с една мутра. Мутрата има съветник, който е казал да напише въпросите, той да си ги види, за да може да отговаря. Тя пише въпросите, да, отива. Диктофон. Почва първи въпрос, втори въпрос. Мутрата гледа и в един момент поглежда нея и вика, да, е следващото питане. Та и ти сега, да, е следващото питане. Спомена за Жоро Янакиев, спомена за това, което е направил, нали, за спорта и в частност за златни пясъци. Разкажи ми малко повече за златни пясъци. По една или друга причина съм емоционално свързан. Това си беше първото състезание, което 99-та година посетих и ми е... Коя 99-та? 1999-та. Връщането от реално последния етап Виница, който беше. Разкажи ми за това състезание. За мен това си винаги си е... Да, носи си... Чакай. Това състезание е емблемата на българския автомобилен спорт. Не, че е във Варна. То малко се спекулира с това за Варна. Какво значи се спекулира? Има две отсечки минават през Варна и всичко друго е... Хайде да ти задам един въпрос. Mm-hmm. Кажи ми, кое е първото състезание, в което се прави скоростен етап в градски условия? Въпросното рази златни пясъци. Тогава какви спорове, че е във Варна? Пред... Добре, ще ти разкажа още един случай, нали? Uh-huh. Искаш да разказвам. Абсолютно. Надявам се, поне ти е интересно. Със сигурност ми е интересно. Става рали Албена, златни пясъци, Сливен. Бързия влак. А, така. Ама знаеш ли какво е историята с бързия влак? Не. Аз това го пиша в текст. Той излиза на страницата на вестник Отечествен фронт в петък. Единственият 12 страничен вестник, всеки дневник. Единственият в България. Понеделник позвоняване от цека на БКП. Другаря Русинов. Другаря Русинов е наблюдателя, който е пратен от цека на БКП, за да участва в бирките, да хапне, да пине, да му разсигурят спането и така нататък. Макс Мозди, какво кажеш? Имам достатъчно пари и време. Mm-hmm. Тогава, когато беше интервюто, за което пак скобата му е досадна, точно тогава ние си говорим и дойдаха от СБА да му платят дневните. Защото той получава дневник като официално лице. Той казва, много благодаря, ще се откаже. Затова не откопате, но другаря Русинов трябваше да бъде на всяко такова мероприятие. Да съм се явял в отдел печат на ЦК на БКП, за да ми рендосат главата. Защо ти го казвам? Защото най-големият проблем е, и това го е написал Джордж Оруел, в определението му за това какво е журналистика. Журналистика е онова, което властта, без значение коя, не иска да види. Всичко друго е пропаганда. Ако бях написал тумба-лумба, ах, колко така, нямаше да се обади. Та кажи ми за това състезание. Значи, това е емблемата. Това е най-доброто състезание. Големия проблем беше, че заради интересите на Илия Павлов и на него лека му пръс го преместиха в Боровици. И миналата година, когато отидах в Албена, за да почивам като пенсионер, последния турист, ти разбираш ли последния, зад мене и жена ми заключиха вратата на хотела. Ама и заключиха. Тогава се срещнах с Тодор Станев,
Знаеш ли го? Ето, мисля, че е управ... директора на обмена. Не, той е Красимир. Красимир ли? Тодор Станев е бившия навигатор на бащата на Горчо. Mm-hmm. Волейболист, професионален спортист, който дълги години беше шеф на спорта в комплекса Албена. И седнахме да се видим, разбира се. Няма начин да го пропусна. Отделно той е брат на жената на първия ми братовчет. Изобщо тази спойка, за която ти говорих, че тук, там се от получава от всякъде. Да. Той тогава ми го призна, че самия Жоро му е казал, че е било грешка преместването на рели Златни пясъци в Боровец. Не, че е лошо. Но просто традицията е нарушена. И пак какво е, да попитам. Знаеш ли 11 ноември какво е? 11 ноември в Англия е Remember Day. Тогава всеки един уважаващ се джентълмен слага един хартиен карамфил, хартиен мак на ривера си. И почита всички загинали англичани по време на Първата световна, за Първата световна mm-hmm. война. Защо англичаните имат силна държава? Защото те не си нарушават традициите. Ние го местихме, тварали, искахме да е в Боровец. Сливен претендираше, което имаше много основания. Mm-hmm. Сливен претендираше. После се премести от Варна в Албена. Тоест в Златни пясъци, от Златни пясъци в Албена. Разбираш, има неоправдано местене. Mm-hmm. Ама като казвам местене, не на точката, не на headquarter, а въобще традицията е това. Защо толкова бързо това състезание се превръща в европейско? Коментирали сте си, предполагам и с Мартин Холмс, ще го коментираме него малко по-нататък, но защо това състезание беше толкова популярно и навън и толкова винаги високо ценено? Първо, защото даваше високи точки. Второ, което е дефект на ФИЕ, честите промени на правилата, а и в България, честите промени на правилата, разделението на зоните, махането на коефициента, разбираш ли? Uh-huh. Всичките тези неща неизбежно влияят върху това как се позиционират състезанията в европейския шампионат. Пак досадната моя скоба. Стоиме с Жоро Иванов в бокса на Ясен 2006 година, преди да стане, значи, може би дори е часове преди да се случи това с падането на яската, идва Ерки Вулпова. И аз тогава директно го засекли. Викам 96-та в Хеброс. Той сви усни и аз продължих, питам само обективния доклад ли беше проблем. Той тогава си призна, че целта е било да се вземат двете звезди, за да се дадат на Баро. Не, че Баро не ги заслужава. Mm-hmm. Нали? Тогава за пръв път в живота си аз видях дигитален апарат. И той ми показа снимките от линейката. Една ласка, в която има една носилка за оказване на войнишка първа помощ, т.е. да го изнесеш от огневата линия. Mm-hmm. С такъв доклад можеш ли да опазиш звездите си? Няма как. Снимка на флаговете на участниците. Няма го флага на ФИЕ. Да продължавам. Да, но, както се казва, дошло му е дюшиш, за да може да отреже двете звезди. Затварям скобата, досадна, и отивам пак към това. Когато имаш тези големи промени, твоето рали в един момент се качва нагоре или пада рязко надолу. Ми беше ясно за всички. Който дойде и спечели България, а ти с работата в ФВРЦ можеш да го докажеш. Дойде ли в България, значи за уния години, mm-hmm. изпечели ли България, той е 75 на 100 шампион на Европа. И изведнъж не е интересно. Не е интересно. Mm-hmm. Както и в българския шампионат. Спечелиш ли Албена по край, две? Ти си вече шампион, гарантиран. Това не е нормално. Mm-hmm. Тоест, равенството в играта изведнъж се губи и някой получава предимство без да... Карай към следващото питане. Ти спомена промяната с Боровец. Ако гледаме генералния резултат, може би до някъде е оправдано, защото в крайна сметка си изпълнили мечтата на да кажем, всички фенове на спорта, на Жоро Янакиев, на хората, които са работили, да стигне кръг от световния шампионат.
Но от тази гледна точка, която споменаваш за традицията и че Жоро е признал, нали, че е било грешка това преместване, как ще го оцениш? Аз, честно казвам, на мен също ми хареса там до някъде, но къде? Там до на Боровец. Дай да разделим нещата на две. Големият дефект на Албена Златни пясъци Сливен беше дръжката на Тигана, нали така? Да. Какво имаме в Боровец като плюс? Като плюс едни добри трасета. Нали? Да. Имаме празен курорт. Празен. Защото е лятно mm-hmm. време. От друга страна, като минус. Никаква традиция. Въобще, генерално. Mm-hmm. Да не говорим за това, че полицаите там... Нямаха идея за какво става. Те не знаеха за какво mm-hmm. става дума. Пак досадната скоба. Отиваме три коли на... На коя отсечка беше? Няма значение. Mm-hmm. Правиме сметка, ние сме само колеги, журналисти, правиме сметка, че така тръгваме. Значи не на бяла, на господи бяла, на Белово. На Белово. Правиме сметка така, че тръгвайки, ние да бъдем там най-малко час и 15. Пристигаме час и 20 преди старт. Не напускат. Ама не напускат. Не може. Полицай е жесток. И... Не обичам тази практика, но дигнах телефона и се обадих на Нетко Христов, който беше комендант. Аз казвам, Нетко, така, така, така. Той вика, дай ми го, давам му полицая. Полицай ни казва, минете тук, е по този път. Казва, излизате горе на скоростната отсечка и нямате проблем. В момента, който го правим това нещо, се появява следното нещо. Обяснявам. Мотоциклет Балкан, който е бойдисан с най-обикновена блажна боя, зелен. На този мотоциклет е седнал един със строителна каска, с дочени панталони строителни на задника и попотник. И какви сте вие? Викам, кой пита? Аз да питам, какви сте вие? Викам, ние сме журналисти. Не може. А викам, кой забраня? Аз съм шефа, казва, на полицейското. А викам, по какво да подаде? По балканчето ли? Затварям скобата. Ужасно. И ако това нещо беше планирано да стане по-рано, прехода, първо нямаше да имаме упреците от ФИА за дръжката на Тигана. Защото колкото и да търсиш между Варна и Шумен, не можеш да намериш качествена отсечка. И ти го знаеш. Mm-hmm. Дори когато правиха ралито в имаше две последователни години, когато направиха рали в както и да е, Старост. Не мога да се сета. Но мога да го изроба и да ти го кажа, ако ти трябва. Тази оценка падаше винаги, всеки път падаше надолу заради този тиган, заради тази дръжка. И Шумен, каквото и да правеха, колкото и добре да организираха нещата в Сливен, аз съм категорин, че по времето на Чанев, но не Тодор, не Насо, а Тодор. Ралито беше желязно. Да. Каквото и да правиха тези два региона, колкото и добре да свършваха работата, тая дръжка на Тигана тежеше, обръщаше, просто накланеше везните надолу. А иначе усещането за Албена, може би е добре да отидеш един ден и да застанеш там, където... Това съм го писал... Ходил съм. Пред Добруджа. Аз тогава не можах. Реално единствения ми досек с Албена беше гуминия завой, защото само до там искам стига. Искам да ти кажа, че пак бързаш. Искам да отидеш сега. Да, ходил съм сега. И като отидах миналата година и като застанах, и като само като си представих, спомних какво беше там, ами може да изглежда сантиментално, но понапълниха ми се очите с сълзи. Ралито Златни пясъци. Всъщност е еманацията на целия автомобилен спорт и всичко се е борило да бъде добро то. Всички го са го правили. Последни пари. Той не стартира никъде другаде, но трябва да се види в Албена и на Златни пясъци.
той, нали, говорим за хипотетичния екипаж. С Данчо Атанасов си говорихме в първи епизод на подкаста и той точно това каза. Аз в началото, за мен имаше едно състезание, отидах, нали, на Обена, отпаднах и не толкова разочарованието, че съм отпаднал, само се замислих, че до следващото има още 365 дни. И това беше, вика, голямата мъка. Не, че съм отпаднал, просто още една година да чакам пак да стартирам там. А, беше добро състезание. И тук, понеже изброявах плюсовете, пропуснах един много важен плюс. Който плюс, всъщност аз съм го разбирал, но никога не съм го дефинирал за себе си. Това, което Красимир Станев като директор на Обена направи, е, че той запази този курорт. Той запази курорта като идея. Той е семейен. Не е презастроен. Не е презастроен. Там има... Погледни на моята страница. Имал съм го написано да видиш каква е била Албена 71-а година. Mm-hmm. Когато аз отивам за пръв път там, а той се строи. Бог да я прости, майка ми каме, те ще изпукат тези хора тук от слънце. Там няма едно дърво. Сега продължавам нататък. Но този курорт има идеална спортна база. Има идеална спортна традиция. Значи боксовия турнир Албена преди това, преди години. Сега Балканяната по бокс. Имаш футболен терен. Имаш събиране на спартакиади, което пък е основата на масовия спорт въобще. Тоест ти не изграждаш едно дете, което от клуба веднага да го пратиш да се кандидатира за... Тоест да играе за олимпийска виза. Това е нещо, което много малко хора можеха да оценят и мисля, че тогава Янакиев сбърка с преместването в... или за момента на преместването. Ако, примерно, това беше направено в един по-ранен период, за да се изгради традицията в Боровец, тъй като тя дава повече възможности от към трасета, тогава, може би, нещата щяха да бъдат на кантарно. При тази времева линия, преместването в този момент, 2000-та година, беше късно и неоправдано. И много бързо, за няколко месеца реално го направих. Те са го готвили отдавна, защото когато ми го каза Боби Капев, аз не повярвах в първи момент. И го питах, Боби, има там... Но те са го подготвили по-отрано. И ако погледнеш, от чисто икономическа гледна точка е разумно, защото курорта е празен. Няма значение дали е Илия Павлов или е Владо Гатев. Важното е курорта да работи. Но от друга страна, цялата България е свикнала. Като каже Златни пясъци и тръгва, просто пали и тръгва към морето. Дай към следващото питаш. Чакай, че се замислих. Просто, което спомена 2018, като направиха този затворения кръг пак в Албена. То... Когато линейката нямаше лекар. То нямаше и линейка по едно време. Не, имаше линейка, нямаше лекар. А пък наблюдателя, не знам дали знаеш тази дребна подробност, наблюдателя на ФИСЯ. Не мога да ги помня всички. Той беше лекар. Е, значи има лекар. Да, е спука на работата. Да. И тогава аз никой не съм бил, нали, на това, ама някакси... Всъщност, на следващата сутрин, когато първата отсечка беше Аладжа Манастир, и ми се върнаха у нея спомени, когато по добро утро, нали, първата отсечка... Даваха на живо. Даваха на живо, след това малко и от Аладжа Манастир. Благодарение на Испанчето. Да. И беше хубаво, обаче... Кое беше хубаво, защото не разбирам? Беше хубаво, че се върнаха някакви такива спомени, от друга страна не беше хубаво, защото го гледаш, знаеш какво е било и виждаш както се шегуваме от AliExpress Рали Албена. Знаеш ли, кое е хубавото на спомените? Не е хубавото и ти ще го разбереш, като дойдеш на моите години. Не мога да ти ги взема. Не мога да ти ги взема. Ти, ако си наистина обективен, ако преценяваш нещата и ги казваш и ги усещаш такива, каквито са били, никой не може да ти попречи. Как се отразяваше едно такова състезание в тези години, когато ти спомена, няма интернет, няма нищо, то е разпръснато в... А ти за състезанието, за Албена ли говориш или въобще? Въобще,
Използвам Албена като основа, но то тогава всички състезания е било сложно. Добре, нека да кажем какви са били гаджетите тогава. Химикалка, бележник. Това е. Ако си в чужбина, пишете машина. Специално за нея ще направя едно пояснение, което е важно, защото от тази пишеща машина тръгва методиевицата. Пристигаш където и да е на състезание. Проверяваш и записваш номера на рецепцията на хотела. Намираш най-близкия ресторант, който работи дълго, за да видиш там какъв е номера. И проверяваш работата на почтата. Всичко друго е на бележник. И когато си готов с текста, звониш на телефона на стенографката, мери табуретката, която те набира, защото ти не можеш да плащаш. Mm-hmm. Тя те набира на съответния номер или в ресторанта, или в почтата, или в хотела на рецепцията. Ти диктуваш. Тя записва. Веднъж на касетофон и веднъж стенографира. Даде, ама отиваш на едно име като, примерно, точно така. Мотоциклетния турнир на народна младеж, поляк Собеслав Гурски. Тя го записва Собеслав. Ама стигаме до Гурски. Как? Викам Гурски. Казва, кажи го по градове. И ти почваш да казваш всяка буква от фамилията по съответния български град, за да може да бъде точно. Казвам го, нали, Габрово, Устово, Русе и така нататък. Тя казва, как? С къли? Викам, мери, ти само за буквата К мислиш, моето момиче. Така. Ако си в чужбина, пътуваш с пишеща машина. Лаптоп Марица 22. Механичен лаптоп. Добре де, обаче как пращаш? Телефона много скъп. Трябва да го пратиш по телефакс, по телетип. Знаеш какво е телетип? Телетип не. Значи телетипа е машина, която е далекопишеща машина. Тя е толкова голяма с клавиатура, която в България е на български, а в чужбина е на латински. От дясната страна имаш шайба. И аз искам да се свържа с Владо Гатев. Набирам неговия номер, неговия IP адрес. При тебе, на твоята машина започва да прави дзън-дзън-дзън-дзън едно звънче и ти се включваш. Като ние можем да си пишеме точно сега, както се чати. Тоест, аз пиша на клавиатурата тук, той излиза на твоята лента там. И ти ми отговаряш. Когато искаш да пратиш текст, ти пишеш това нещо, което пишеш, което трябва да бъде изпратено, то се появява на една дълга лента. 2 см, която е перфорирана в средата. И всяка една буква е допълнително перфорирана нагоре и долу на тази лента, или ляво и дясно, ако обърнеш вертикално. След като свършиш писането, тази лента е късаш, слагаш я в един четец, натискаш клавиша и тя изтича при тебе. Там вече става дър-дър-дър-дър-дър-дър-дър. И изтича при тебе като текст върху съответната хартия на ролка. Добре де, ама в чужбина как става? Ти си с кирилица, нали? Mm-hmm. А тази машинописка, не, ами тая телеписка, трябва да го напиши на латиница. И пак големия Николай Куманов, който ме е учил на занаят и на който най-много дължа, му светва. В редакцията полиграфическия комбинат българския Флит Стрит имаше 5 редакции, 6, 7, които имаше някъде около, всеки човек има пишеща машина, значи около някъде 500 пишещи машини. Имаше един човек, който ги ремонтираше. Нормално е, трябва да се смяжа, да се поддържат тук с чупи клавиш, там с чупи чукчи. И Кумана му светна. Виха го един ден, получи разрешение от главния редактор, купи една допълнителна Марица 22, даде му и му каза, сега всичките клавиши, където са българските, ги сменеш, да, оставяш, а чуксицата ги сменеш с латински букви. Разбираш ли? Mm-hmm.
Тоест, аз мога да ти напиша всичко сега на, на латиница, на Шльоковица или на Методиевица. И така, като отидеш, сядаш и пишеш текста, той излиза за, примерно, ще, ясно ти е как ще бъде написано, но той излиза с латински букви. Ти взимаш текста, отиваш при телеписката, която е в прес-центъра на съответното първенство. В моят случай беше в Клермон-Феран. Даваше го и тя ги пише бавно, но ги пише, пише с на съответната клавиатура, за да станат, за да пристигнат в редакцията на Отечествен фронт, където това се къса, отива при дежурния редактор, който фаща и го преписва на пишещата машина на български. Трудничко. За да не разправя, примерно, как моя колега, също, Бог да го прости, отидете батерията ли? Да, но това не е проблем, ще ги, ще ги покажем по-скоро. Моя колега Цанко Александров Сталински, човек с две висши образования и с три езика. Главен организатор на състезанията на Вестник Отечествен фронт, купата на Вестник Отечествен фронт по ски. 35 години. Всяка зима. 35 години. Всички. БТА, радиото и колегите от другите вестници чакат информация на него. Такъв наклон до финала. От финала 300 метра до кабинковата линия, където има телефон. Няма Минко. Резултатите са на ръка. Mm-hmm. Този човек на 50 години с 110 кг беше си едър. Това нещо го минаваше 5 пъти. 5 пъти. Което означава двойно. 10 пъти. Так, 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 так. За да може да ги предаде. Но ти, ако си вестникар, защото тогава вестникарите бяха повече, ти разбираш, че го правиш за този, който ще го прочете и който има нужда да го прочете. Ти не го правиш, за да кажеш: днеска поснах, утре пак. Кукуриго, куткодяк. Споменам за международните състезания. Там се запознаваш, спокойно можем да кажем, с един от най-големия спортен журналист на теб, автомобилен спорт и ралита, Мартин Холмс. Разкажи ми как се стана това познанство и какви бяха вашите взаимоотношения през годините? До 1990 година, когато аз стоях на 100 метра от него, защото не смеех да се приближа до величието, аз два пъти на годината пишех писма. Мартин издаваше един бюлетин на Кастрол, който бюлетин беше 4 страници, формат А4, отпечатан. За всяко едно състезание, което предстои. Какво включваше? Класирането от предишния кръг, скоростните отсечки, график, естествено екипажите на Кастрол, всичко, всичко. Ти получаваш това нещо и затваряли, знаеш, всичко предварително, преди да е стартирало. Долу, адрес, телефон, само че стискали ти да звъниш по телефона. До 90-та година аз поне два пъти годишно съм писал на този адрес, на Мартин. Сега, службите никак не обичат хора, които искат да контактуват на Запад. И естествено, те пликове сигурно някъде са ми ги сложили по досието. Не стигах. Първата ми среща с него, официална, беше в, на Акрополис. Тук имам още една история, която е хубава. Подробност, която може би не знаеш. Една част от скоростните етапи на Акрополис, които са около Ливазия, се променят всяка година, защото там пейзажа го знаеш, нали? Просто минава булдозер и прави един нов път. И по този начин ти никога не повтаряш записките от предишната година, за разлика от България, където навигатора е просто необходимия спътник на състезател. Бързаме към първата скоростна отсечка и закъсняваме. В тая ръка държа фотоапарат, който е смешен и стар, още с лента. В тая ръка ми е сака с лаптоп. И се качвам по един баир, защото ще ги изпусна,
Аз искам да направя снимки. И снимки. В един момент стъпвам на един камък, под който обаче е празно. Разбираш, че просто той се е срутил, отгоре се е събрал. Просто стъпвам и тръгвам надолу. Апарата ли да паза? Лаптопа ли? И поемам всичкото с лактите и колената. Кръв не мога да ти опиша. Виждаме се на ливази. Той ме знае. Не се познаваме близко. Дори имам снимка, къде съм попаднал на кадър с ожулените колена и лакти. И прибирам се в редакцията на Старт. И след... Това е срещу централната трибуна на Васил Левски. От срещната страна има едни кабинки, ако се сещаш. Аз работя в последната. Там е моторспорт ъгъла, там, което ще го видиш, сам където съм с Гошо. Телекса е на другия край. Телекса, вече съм ти обяснил какво. Когато работи Телекса, той е като стрелба на Калашников. Страшна работа. И аз чувам тези 50 метра са един коридор. Бягам и намирам един Телекс от Мартин. Приблизително. Надявам се, че си стигнал цял в София. Снимките от Акрополис ти ги изпращам по пощата. И на практика, официално в годишниците на Мартин, за които повода е... Мисля, че имаше и такъв въпрос. Официално фигурирам от 1994 като един от хората в мрежата на Мартин. Те бяха между 50 и 70 човека във всички, на всички континенти. Защото като казах, че той е наистина най-добрия и правеше всичко, той правеше бюлетина, той правеше книгата Пирели, Световно рали, той събираше информация от всички тези свои хора, и съответно разпространяваше тази информация, която е получил към онези от своите хора, които имат интерес от нея. Тоест, кого го интересува това в Нова Зеландия, как е завършил Рали Хеброс. На практика има едно нещо, което много малко хора знаят. Мартин беше забат. И много, много често езика му не беше приятен. Там с автографа от Боровец, където ме е направил крал. Като му казах, че всъщност аз съм ортодокс и при нас има цар, а не крал. Това е продължението на историята от Монте Карло. Вали дъжд, ма проливен. Аз съм с един чадър кастрол. Просто такъв беше. Не защото правя някаква реклама. Който е чадър за трима. Все пак съм сух. Свалям чадъра, отварям вратата и влизам в прес-център. Мартин е на втория ред. И се изцепи пред всички. Там някъде около 70 човека. Когато видите българин с чадър, значи става опасно. За Георги Марков става въпрос. За Георги Марков аналогията беше доста прозрачна. И му казах, Мартин, ако беше чел, щеше да разбереш, че не е българин този, който го е продупчил на моста Ватерло. Нали? А по-късно вече, когато започнаха да се появяват подробностите, стана ясно, че това е италианец и така нататък. Но той не го прие. Той не го прие. Той му стана обидно. Или да речеме 2006 година с Ясен. Първата и втората, ако не се лъжа, отсечки ги отменят. След което до края на деня Ясен два пъти бие Дейвид Хигинс и излиза начело. Мартин познава мене. Много добре познава и Ясен. Но той беше толкова бесен, че минавайки покрай мене, нали, аз съм си сложил лаптопа и си бачкам. Спира, поглежда ми как. Кой е той Ясен, който трябва да, който може да бие Дейвид? Беше ужасяващо това отношение. Трудно се разбираше човек с него, но беше професионалист, какъвто няма втори. Няма. 96-та година, Сан Ремо. Аз не закъснявам. Няма пари за повече дни. Аз се появявам в последния момент, възможно.
Той е на първата банка в прес-центъра. Няма добър ден, няма нищо. Отивам при него. Вика, този французина. О, Боже. Старост на радост. Състезател? Да, да, да. Делкор? Делкор. Вика, Делкор стартира с 10 секунди наказание. Викам, чакай ме, Марти. Какво наказание? То не е почнало ралито, той е наказание. Вика, вчера са го хванали съдиите да минава с колело по първата скоростна отсечка. А това май беше паници или не? Не, панизи. Пани, да, да, да. Панизи, да, панизи, да. Не Делкор, панизи. Разбираш? Mm-hmm. Но той беше готов да сподели информация. От което аз тогава не можех да спечеля, защото още не беше направен сайта. Не се беше появил. Той се появи 2001-та година на практика. Но беше наистина беше голям. И мисля, че много загуби световното рали. Вкъщи имам неговите книги, всички негови книги, без две първи и... Да, без две първи. Mm-hmm. И когато ти отвориш тези книги, ти в един момент разбираш, че всъщност ти имаш напречен разрез на едно световно първенство в една година. Така реших да направя, т.е. да копирам тази схема от него. Ще стигнем и до годишника за българския автомобилен спорт. Аз една... Може би я знаеш историята... За обърнатото... Такси. Не е точно обърнатото настрани, е то обичаше лекичко да така да понапудри нещата. Знаме историята, особено тя всъщност има една публикация преди това тази история, която... Не, след това беше тази история. Публикацията в тогавашния сайт GP Week. Имаше доста сериозна секция за ралицата, където той показваше как е летял със самолета от София до Варна, където частна авиокомпания, не помня вече коя, където вместо кафе и традиционната вода са поднасяли банани на тези хора. Смешно, просто уникално, и дори го има снимат. Той с един... Не, той е един от гръцките наблюдатели с един банан в ръка, нали? Аджиба, това какво е сега банан по никое време. Знаме тази история, но пак казвам, тя е малко преувеличена. Той също ми е разказвал. Било е не през таван, защото ясно ти, че през таван без колани и така нататък, нямаше да може да разказва тази история, или щеш да я разказва с гипсирана глава. Настрани са гътнали, но не помня точно къде е станало. Някъде казва по пътя за там, а къде... Пътя е доста белък, голям. Да. И все пак това са едни 30 км. Но такъв беше. Забат, голям професионалист, и всъщност аз работих за него още преди 1994 година, когато съм му изпращал, значи може би 1991-1992 съм му пращал снимки. Той ги оценявал. Защото ако не беше ги оценявал, нямаше да ме вкара в листата си. Разбираш ли? Аз до последната книга аз фигурирам като човека, който е неговия дистрибутор на новини от България. И със снимките, разбира се. Но това беше, как да кажа, уникална схема. Мрежата на Мартин беше уникална, защото ти по този начин помагаш на всички онези, които са заинтересовани от ралито, да получават и националната информация. И дори тук се сещам за нещо, което е... Дори мисля, че в този... И малко по-късно трябва да отвориш нещо, трябва да вида. Едно от ралитата в България, което имаше най-малко участници, това е Траянови врата. Дали Средна гора? Средна гора, се казваше вече. Преименуваното в Панагюрище. Да, в Панагюрище. С 11 човека, като 11-тият човек беше под много силен въпрос. Аз му изпратих една дописка, че това е парадокс, че такова нещо не се е случило в България. Той ми вика, отвори 93-та година, казва, годишника, ще видиш нещо. И аз отварям. И рова на европейския шампионат. Буко де в Швейцария носи състезание. Двама стартирали.
и двама завърши. Тоест, не успяхме да биеме този рекорд, въпреки усилията на Валя Пантелеева. Въпреки големите усилия на Валя Пантелеева. Добре, че не сме успели. Ти спомена, че българският годишник е по пример на Пирели световните ралита. По схемата. По схемата. Как, кога дойде идеята за него и колко трудно е в българските условия да създадеш подобно нещо? Аз само ще отворя ясена скоба. Заразихте. Съжалявам. А не, те между другото екипа, вчера си говорихме и на масата, и аз отварях скоби постоянно. Абе то няма как. Когато обясняваш нещо, не можеш да го обясниш по този начин. Трябва да вмъкнеш нещо. Да. Скобата е единственото решение. И когато започнах да гледам ралицата, нали, токата зарази и почваш да търсиш информация. Първият източник на информация беше Автотруд, нали, всяка сряда. Обаче там за българските състезания, нали, само когато имаше големия ралита. Нали. Бедата я нямаше вече. Мисля, че не. Нямаше. И си спомням, ще ме поправиш кога излезе точно, дали зимата на 2001 или началото на 2002 излезе годишника. Там го пише. Ще го видя. Но 2001 зимата и в Автотруд беше излязло... Каренце ще има, нали, такава книга. И аз направо супер щастлив. Намерих информация, тогава мисля, че имаше информация как да се поръча. С телефона мисля, че на Дечко Неделчев го имаше. Точно. Звъня, моля ви, нали, една бройка. Не мога да се сетя дали той беше дошъл по някаква работа във Варна и ми го даде лично, или аз или ми го изпрати по някакъв начин. И направо бях супер щастлив и на Ангел му казах, всеки ден, като след обяд, като се наобядвам, си сядах и си го читах. Почти го бях научил на Изус. Той затова е в това състояние, де? Има... Това е лично. Но мога да го кажа. Идеята се роди на 20 април 2000-та година, някъде около 3 часа след обед. Обяснявам защо. Значи, това е най-тежкият момент в моята история. Аз се събуждам след операция на сърцето. Не знам къде съм. Всичко е в мъгла и аз съм някъде нито на небето, нито съм на земята. В цялото ми има 9 тръби. 9. Всяка дупка, в която може да се сложи трава, лекарите са я сложили. Бяха фантастични в Света Екатерина. Те са лекари. И до сега поддържам приятелски отношения с тези хора, които са ме оперирали. И с тези тръби аз трябва да остана някакъв около 4 часа. Включително и тръба в гърлото. Само дясната ръка е свободна, с която написах, че искам да ми хвърлят едно одеяло, и второто, което написах, е само Левски. Те пък се зарадваха, защото бяха левскари всичките там. И си казах, че ако не мисля в тези 4 часа, аз ще се побъркам. Тогава, викам, що не я направя като Мартин? На 22-ри още бях в реанимацията, взех стойката с банката и търбъра на долния етаж, фонокартата, един телефон на Мартин. Идеята ми е да направя това нещо. Абе, пробвай, нали? Скептично. Uh-huh. Правилно. Пробвах. Голямото разбиране беше от Георги Крум, в който водеше тогава Кастрол, защото аз трябваше да събера и парите. Uh-huh. Тоест всичко. Ако има нещо, което в тази книга не съм направил, това е оформлението на страниците за първата книга, защото нямах опит, и снимките. И когато му изпратих на Мартин, на факс, тогава още нямаше такава голяма употреба на интернета, на факса, 7 или 8 анализа. Хартията, тънка, това така, това така. И накрая казва, добре е,
което според мен е на езика, на неговия език е на езика супер. На Мартин е повече от комплимент. Така, тогава реших и да правя и сайт. Сайта тръгна за пръв път 2001 година. Първия, който го направи, беше много талантлив уебмастер. Но беше трудно, защото той беше добър майстор, но не разбираше спорта. Mm-hmm. Когато попаднах на Любо Дренски, големия шанс беше, че той разбираше и спорта. И много е хубаво да си архитект, но колкото и да си добър като архитект, защото идеята за сайта е да го направиш така, че той да отговаря на определени условия, но да бъде не само добра визията, но да бъде функционален. Ти, ако нямаш добрия строител, какъвто беше, а Любо Дренски беше перфектният строител, ти не можеш да го направиш. Както и той, ако иска да направи нещо, ако няма добрия архитект, то няма да се получи. Да. И тези сайтове, които сега сме свидетели, са всъщност взети от интернет, платформи, елементарни. И общо взето, както казах преди малко, днеска поснах от трепак. Кукуриго, кодяк. Защо? Защо? Защото ти се интересуваш от ралито, нали така? Точно така. Върви Монте Карло. Какво правиш? И всичките сайтове. Да, ми кажи какво правиш. Преглеждаш ги, нали? Преглеждам, да. Така. Твой английски е добър. Допускаме, че не е добър. Какво правиш? Ми, през Google Translate. Така. Научаваш новините, така ли? Така е. И идва този дек, кой е Кукуриго Куткодяк, днеска поснах от трепак, взима същото това нещо, което ти вече си прочел, и го поства на там нещо си. Да. Какъв е смисъл? Никакъв. Ако ти не знаеш какво искаш да кажеш на тоя срещу тебе, няма никакъв смисъл. Ако ти не намериш различната гледна точка, за какво го правиш? За да пълниш сайта си или за да можеш да кажеш Кукуриго Куткодяк? Няма смисъл. Но това се учи. И това, за това учене трябва да изядеш много шамари. Нали? Не в буквалния смисъл на думата. Трябва да ти направят един зад врата, за да се усетиш, че това, което си намислил или това, което си свършил, не е било онова, което трябва да направиш. Или е имало поне най-малкото още 5 варианта от това. То, общо взето, това е драмата. Но сега, продължавайки този разговор от почивката за интернета, той разглезва. Той първо разглезва, че те кара да не мислиш. Това е много лесничко. Коп, пейс. Второ, той ти позволява да ти залинее мозъка, защото ти не можеш да извадиш от това, което виждаш, нещо странично и различно. И задаваш въпрос. Е, добре, защо? Защо ми е? Защо да те прочита? Може ли да си каже, че интернета реално сложи край на годишниците или има друга причина? Значи годишниците общо бяха 10 в 9 книги, защото предпоследната година започна кризата. Да. Като започна кризата, много спонсорите казаха, бе, сори, аз бях работил. И тогава целият обем, представи си обема на едната книга, трябва да го свалиш на 95%, за да можеш да го вкараш в общото издание на последната книга, за да не се губи поредността. Не е интернет. Финансовата криза е проблем. И е проблем, защото няма нищо по-хубаво от това да отвориш книга, да четеш. Аз в момента чета 2 книги едновременно. Чета Дипломацията на Кисинджер и чета Фактора Чърчил на Борис Джонсън. Когато отвориш една книга, ти имаш усещането за това, което става. Имаш възможност да си масажираш с мозъка, да си представиш. Да си го представиш, да. Иначе на тебе ти дават един готов продукт и ти си... Той вече е съставил твоето мнение. Как да си обясна? Извинявай. Как да си обясна, примерно, че в сегашния вариант на четиримата мускетари Д'Артанян е негър? Нямам нищо против негрите, напротив, те са страхотни. Но това е диаметрално различно с онова, което аз съм си представил като дете, когато съм чел тази книга.
Защото аз съм си представил Д'Артаньян с брадичка, с мустаци, някаква физическа, някакви физически параметри. И изведнъж виждаш негър и викаш, чакай сега. Нещо се разминава. Ако направиш вариант, в който всичка, цялата четворка на мускетарите са негри, да. Но трима са бели, включително и Планше, а Д'Артаньян е негър. Може би не е много политкоректно за сегашното време това. Изказване, е, но... Корнини е баннат клип от YouTube за негрите, няма проблем. Няма, аз нямам нищо. Добре, тъмнокожите. Тъмнокожите. Шегувам се, но точно това, което каза за отварянето на книгата, аз си спомням просто като я четях, как си го представих, примерно за Воя там, какво е станало, нали, което е описано. И за едно, аз тогава не знам на колко години, на 15 ли съм бил, да, на 15, ама за едно дете, нали, да... Абе, създаваш то митологичния статут на тия хора, които бяха в тая книга. Нали, после като се срещнах и с Митко Илиев, и с Крум Дончев, и с Ясен, и с всякакви хора от спорта, и ти ги гледаш... Те имат изграден образ. Да, изграден образ. Който ти се покрива с онова, което ти виждаш в момента. Да, и си го прочел и това е така. Всъщност големия плюс на годишника е, че запазва историята. При това запазва историята без добавки и без отметки. Т.е. нещо, което каквото е, такова е. Това е написано. Ще ти кажа следното нещо, за да си представиш за какво става дума. Работя във вестник 168 часа. И до сега много големи благодарности към бившия ми главен редактор Николай Пенчев, защото той знаеше, че права това. Знаеше и за сайта. Но представи си. В петък той не ме търси за работа. Знае, че мен ма няма. Аз петък сутринта съм на влака. Пак по тези здравословни причини. Mm-hmm. Нямам кола, не мога да карам заради факта, че бих могъл да направя някакъв инцидент. Аз се качвам на влака. Пристигам където иде. Петък, събота и неделя аз бачкам по сайта. Прибирам се в неделя през нощта късно. Слава Богу, имало състезатели, които са ме връщали. Не за да ми спестят 12 лева за влака. Но едно е да пътуваш с някой, с който има какво да говориш. Друго е да си в купето и да нямаш какво да си кажеш с тези останалите. Прибирам се късно вечерта. 10-11 часа. Оттам сядам да работя за книгата, защото тя не може да не се напише в времето, след като си видял състезание. Mm-hmm. Това откарва някъде тук към 3-4 часа. В 8:30 къпане бръснене, остъргваме тиквата, 9 часа в редакцията. До следващия петък. И този цикъл е така до края на шампионата. Затова ти казах, като се договаряхме за срещата, сега си отспивам за времето, което не съм спал. Тежко, но знаеш, че има смисъл, защото това, което правиш, ще дойде и ще остане. Няма да се изтрие. Библиотеката, националната, първото място, където се съхраняват всички печатни неща. Там всяко нещо, което се отпечата в България. Отива там. Там отиват 5 екземпляра. Второто място, БТА, справочна редакция. Не знам сега, през последните години. Майка ми и баща ми работеха в БТА. Там работеше и майката на Стоян Колев, с която, покрай която аз се запознавам с Стоян Колев, когато съм хлапе. Там работеше и първият загинал български пилот в състезание. Като художник на списанията на БТА, Лик, Паралели, Наука и техника и по света. Мълчиш, което значи, че не се сещаш. Тодор Поптошев. Да, чаках името, но не знаех, че е художник. Не се сещаш. Той беше художник. Той беше художник. 1,90, може би, или 89. Трагедията е, че тогава нямаше седалки, като сегашните корита. И след един скок в Чехия, всъщност, се чупи врата. Mm-hmm.
И той така загива. След което се удря, колата се подпалва, доколкото си спомня. Но, обяснявам, връщайки се много-много назад в началото на разговора, още две връзки, които са ми определяли посоката, че абе, от тук левия завой и оттам всичко е рали. Чакай, че му остави безмовен, не знам какво ти питам. За какво? Питай следващото. Добре, следващото е сайта. Той дойде, нали, може да си каже, не е годишника, защото то няма нищо общо като структура. И там какви бяха усилията да го поддържаш това нещо? Аз... Нали ти казах? Да, да. Смисъл... Това, нека да те прекъсна. Вестника е много хубаво нещо. Всъщност това е истинската журналистика и то е вестникарство. Но ти свършваш в 6:30 и на другия ден отиваш в 6:30 и започваш отново. Драмата на сайтовете или може би не драмата, хубавото, което е много лошо, няма прекъсваемост на процес. Да. Продължаваш. И затова малко се спеши. Нали? Примерно в редакцията, особено по изборите, първите демократични избори, аз 4 дена изкарах в редакцията без да се прибирам вкъщи. Беше много тежка. Работата като печатарство и като подредба е страшно тежка. Жена им просто идваше и ми носеше ризи, храна там се намираше, защото имаше лавка, банята на печатарите може да се изкъпиш, спях на бюрото. 4 дена. Вкъщи какво беше? Разликата е, че спях на стола пред компютър. Но трябва да го направиш. И затова казвам, че джентълменската формулировка не го правиш, защото трябва, а защото така е необходимо. Тоест, няма принуда да го направиш, а убеждение, че трябва да се свърши. От една страна, интернет е хубаво нещо, казваш. Много хубаво нещо. Ама от друга страна, това си коментирахме с нощи. Нали, дава възможност на такива формати това, което правя в момента да се случи, защото нали, няма как това нещо, тази продължителност и всичко останало да, не, да бъде по телевизията. Това е страхотно. Обаче от друга страна дава възможност на страшно много хора да пишат страшно много неща. И... Сигурно съм бил досаден. Много често съм го казвал. Една от... Не съм учил римско право, за което съжалявам. Просто нямаше в програмата, в хорариума го нямаше, но четях доста и едно от нещата, които съм запомнил и често съм употребявал и затова може би досаждам, е «Qui custodius ipsus custodius». Знаеш ли какво значи това нещо? Не. Кой пази пазачите? Разбираш ли? Защото когато нямаш кой да пази пазачите, започва писането, каквото и да е. Не оспорвам възможността. Но ако ти самия нямаш ясната представа, че това, което пишеш, е твое лично мнение. Не сочиш, че това е твое лично мнение. И пишеш просто защото трябва да наругаеш Владо Гатев или да му отрееш главата на Страшимир Димов, което със сигурност след този твой подсказ ще има попържни, за да не казвам другата дума. Ако ти самия не оценяваш това и не преценяваш какво правиш, това е страшното. Всъщност, това е големия проблем. Личния контрол, който трябва да имаш. Аз не бих си позволил да напиша една лоша дума. Има хора, за които мога да напиша много, много лоши думи. И повярвай ми, речника ми, особено когато става въпрос за попържни, е достатъчно богат. Никога няма да го направя. Никога няма да го направя. Е, това е въпрос на морал. Да, е личната отговорност. Както... Първо на морал. Ако има криза в момента в световен мащаб, каквато и да е, икономическа, геополитическа, спортна, финансова... Най-голяма е на морала. Тя е единствената. От тази криза следват всички останали. И пак питаш, qui custodius ipsus custodius? Знам, че е досадно. Честно казвам. Съзнавам го. Много често съм го казвал. Между другото, знаеш ли какъв е моя прякор? Прякор ли имаш? Имам. Какъв е? Аз съм си го измислил. 4D.
Не 3D, mm-hmm. а 4D. Знаеш какво значи това? Какво е 4D? Дърт, досаден, дебелак, Димов. 4D. Е, добре, добре си го формулирал. Е, аз общо взето имам така... Не казвам дарбата, но добре се изказвам, когато пише. Сега не знам как звучи, когато говоря, но имам ясна мисъл. Гледах пожеланията ти, за които ти бяха отправили на стената ти за рождения ден. Ти написа, че си ретро-комуникативен, предпочиташ по телефона. Много хора коментираха, няма ли да го възобновиш сайта. Ти на повечето отговори, ама кажи ми сега каква е причината просто хората да го чуят. Това е една много проста причина. 4400 и не знам колко дни, 70, да речем. Борбата за... Всичко е лично. Всичко е лично. Защо? Защо да го правя? И отгоре на всичко, ти в един хубав момент получаваш повече негативи, въпреки че си скъсал гъза, извинявам се. Ангели, ако трябва, гъза го изтрий. Скъсал си гъза от работа. Правил си го откровен. И получаваш негативи. Да дам три истории, които са много важни. Няма да е хронологично. Първата е с инициативата на министър Гвоздейков, тогава като директор на РАЛИ Твърдица, когато станаха наводненията във Варна. Във Варна. Спърхов, да. ГМС. Нали? Да. Пресконференции. Всички се събрали. Пресцентър България е пълен с журналисти. Той обяснява как ето ние ще съберем пари за хората, които са там. Чудесно. Просто... Абе, не е нова, но много добра идея. Ме светват, че всъщност пари са събрани, но не са дадени. Как така, бе? Ами, провери. Писмо до Варна. Мисля, че ти ми помогна. Писмо до Варна, нали? Да, точно. Така, защото аз никога не забравям кой ми е помогнал. Както и кой не си е изпълнил задълженията. Писмо до Добрич. Писмо до другите общини, официално. Получавам съответните отговори. Никъде не е преведено нищо. Гвоздейков звъни. Да се видиме. Това е преди да го публикувам. Аз знам кой те съска тебе. Кой бе, Жоро? Аз ще ти кажа друг път. Теб те съскат, го правиш нарочно. Няма такова нещо. Ти преведи ли? Сега. Досадната моя скоба. В 95% от случаите аз работя с открит микрофон, диктофона и се записва. Тоест, ако се наложи този разговор, мога да му го пусна, за да го подсета. Затварям скобата. Ти, да, викам бе, Жоро, преведахте ли пари? Ми не сме. Аз тук заплатата ще си дам и така нататък. Кога бе? На 28 февруари. Викам, добре. 28 февруари, звъня. Преведе ли? Аз знам кой те съска тебе. Ентър и излез. Не говориме от тогава. Добре, задавам въпрос. Ако това е вярно, защо трябва да се сърдиш? И какво означава някой те съска? Какво означава те съска? Какво означава? Ма не, не. Спираме до тук. Да, да. Чакай, спираме. Имаш ангажимент, превел ли си ги, не си ги превел? Не, не само това. Обещал си. Да. Обещал си. Не си го изпълнил. Спираме до тук. Сега, не помня дали на 15-та година, след новата регистрация на БФАС, защото имаше закон, за който трябваше да бъдат пререгистрирани дружествата. Отивам на награждаването в хотел Кемпински, Зоографски, Маринела, последния да затвори вратата. Нали? Така се казваше на съвременните лафове. 15 години БФАС. Кво значи 15 години? 15 години съществува БФАС. Лайнофаргачката се зареди. Трябва само да дръпна спусък.
прибирам се вкъщи. Вада всичките стари книги. Трябва да ти кажа, че архивът ми е наистина необятен. Няма. Такова нещо няма. Само ще кажа следното нещо. От 93-та година до 2022 всички годишни класирания плюс резултати. Така, затварям досадната страшова скоба. Вадя стари книги и показвам 60 и 70-та година. Книга, годишник, класиране за всички шампионати, ПФА. Извинявай, даже с Владо Илия вчера правихме епизод и той каза 72-ра. Да. Звъни телефона. Кой се обажда? Камен Михайлов. Е, верно, дето. Чакай бе, Камене. Това е същото като Царство България, Народна република България, Република България. Просто е променено името. Историята е запазена. Както и Ноу Сенса, БФАС. Някой иска да ни открадне историята. Кой ще ви открадне историята? Бе? Как можеш да откраднеш нещо, което го няма материално при тебе? Освен ако не говорят за файловете, които вие сте съхранили. Те са съхранили. Хубав друг пример. Так му са заработили GSM-ите вече и аз съм се уредил. Казвам, няма да споменавам имена, за да не става интрига и за да не се обиждат. Звъни телефона вкъщи, стационарния. Дигам го. Известен Тимов мениджър. Ти така, тоя сай, другът ни. Дай ми телефона на твоя главен редактор. Викам, мога да ти дам мобилния телефон. Да, дай ми го веднага. И аз му дам мобилен номер, защото аз правя всичко. Единственото, което не правя е да, примерно, да направя онези промени, които перфектният Любо Дренски върши. Звъни. И аз казвам да. Що ми се обаждаш ти? Викам, защото аз съм си главния редактор. Тряс, затвори телефона, приключихме нещата. 10 години, не, 8 години преди това. Рали Шумен. Фотографа ми е Константин Молов от... Не, Сашко Ашминов. Знаеш ли го? Да. Сашко Ашминов. Връщаме се от последната скоростна отсечка, ама сме катарясали, няма ти описвам. Още има бедата и не се е появил сайта. А че това е преди 2000-та година, при всички положения. И влизаме в фойето. Лобито на хотел Шумен. Същия този известен менеджер, доста почерпен. Ей, ела тук. Отивам. Абе, аз тук да ти разкажа едни неща. Какви неща, бе? Ми, той е това прави, он е онова. И викам, чакай малко. Готов ли си да разказваш? Готов съм. Ей, тук ще ти сипа едно уиски, аз знаеш колко пия. Викам, по-малко, че давам ключа на Ашминов. Викам, бегай горе в стаята, донеси ми касетофона. Той го носи диктофона. Носи го. Викам, виждаш ли го? Да, бе, виждам го. Включвам, говориш. Той говори, към чакай малко. Подробност, която със сигурност няма начин да знаеш. Иван Серафимов го помниш. Да, разбира се. Жена, знаеш ли къде работиш? Не. Жена беше управителка на рецепцията на хотел Шумен. Я само им направих така, викам телефон, тя ми донесе кабел и аз пред този същия менеджер звъна на Андро Кожухаров. Беда. Викам Андро. Менеджер, голям отбор, говори за кой какви далавери прави. Той каза, три страници. Веднага го правиш. Което означава, че аз ще трябва да свърша всичкото това нещо в неделя вечерта, докато пътувам. Защото вторник след обеда е графика, а аз съм в понеделник 9 часа на работа в вестник. Ега, и това почва. Той е така, он е така. Тая кола това, оная кола, онова. Тая двете. Викам, слушай, ще имаш не... Няма, не ми пука изобщо да тук записваш. Викам, записвам и ще го напиша. Казвам, чу, три страници. В това време он е го штрак. Ашминов прави снимки.
И не съобрази, викам, как може да снимаш след като има на масата уиски, нали? Всички ще кажат, че е пиян. Така, това са чисто професионални отклонения. Ставаме сутринта за първата скорост. Спиви се, няма да ти опиша как. Срещаме се с Шминов, отваряме първата врата, отваряме втората врата на Шумен на хотела, нашия там, менеджер. Да не го публикуваме това нещо. Викам, ти разбираш ли какво? На мене не ми е за 150 лева, които са му наказали. Мене с тях, без тях, се тая. Няма да са. Обаче ти направо ми разказваш играта на авторитета. Защото аз пред главния си редактор се ангажирам с нещо, а заради твоя недомислек отивам на кино с този авторитет. Та... Не е само и това. Става досадно да ти кажа. Много прекалено лично, прекалено досадно и като си представя хейтовете, които ще последват, не харесвам тая дума, като си представя попържните, които ще последват това предаване. До сега... Владо, нека ти кажа. На 71 години съм и съм свикнал да не им обръщам внимание. Аз и няма да им обърна. Но така или иначе те ще съществуват, което е лошо, защото ще се върнем към кой пази пазачите и къде ти е морала. Между другото, за 16 епизода не е имал никакви. На всички много им харесва. Аз казвали са много неща, между другото. Какви? Ами... Защото казването на едно нещо може да е добро, може да е нейтрално, може да е лошо. И такива имало и негативни неща, които си казвали. Обаче, не знам, тук за сега атмосферата е, че хората, нали, много искат да чуят истории и някак си не изпадат в този хейт, който обикновено примерно сме свикнали. Правил ли си сметка, правил ли си опит да провиш каква е аудиторията? Да. Социологически. Абсолютно. Социологически. Не като бройка. Ами това, което излиза от YouTube. Като гледания и, нали, там има доста детал. Можеш ли да кажеш, млади ли са, стари ли са? От... Какъв е социалният им статус? Социалният статус образователни... не. Като възрастова аудитория, между 25 и 50 е основната аудитория. Тоест, това са хора, които не знаят. Ами, една част знаят, най-вероятно. Някакви... Но не знаят много. Да, това е другия голям проблем и смисъл за мен. Аз като се готвя за някъде, примерно, за Владо Илиев, за това, но аз нямам откъде. Аз и за това първата стъпка беше с резултатите. Аз ти казах... Нека не те прекъсна. Значи, аз не разбирам от телевизия. Категорично. Ако трябва да те учи на вестникарски занят, доста шамариш и изедеш и ще го научиш. Но според мен има нещо, което е много важно. Което според мен е в нашия разговор днеска е проблем. Оставяш ме много да говоря, което не е хубаво. Второто нещо, което според мен е, трябва да направиш, е не само да се подготвиш с бекграунда предварително, за да можеш да задаваш въпроси. Трябва да можеш да вадиш въпроси от отговорите, които получаваш. Нещо, което нито един от журналистите в момента, които гледам телевизия, всички телевизии гледам, той получава отговор, в който отговор има най-малко три въпроса. Знаеш, ще извади окото да си бърка в носа. Сега, дали това нещо е защото е поръчено, дали защото той е неграмотен, дали защото не му пука. Но ако не ти пука, защо си там? Първото българско журналистическо дружество е създадено в София 1905 година. Знаеш ли какъв е първият член? Първият член е, че журналист може да бъде само онзи, който е готов. Чакай да го цитирам точно, почти точно. Който е готов да защитава истината и е готов да се лиши, т.е. да защитава истината си заради хляба и да се лиши от хляба си
заради истината. И това навръща към 1984 и нейния автор. Онова, което властта, наричи АФБ, БФАС, както искаше наричи, не иска да види позвоняването на Камен Михайлов, не е вярно, защо го публикуваш. Позвоняването на Гвоздейков, аз знам кой те съска, това те кара да отидеш в сферата на пропагандата, а не на информацията и не на журналистиката. Да, бях тръгнал да ти казвам, че това е, може би от журналистическа гледна точка не е добре, нали, да, както казваш, да ти оставям толкова да говориш, обаче тук идеята е друга и аз винаги съм ти казал, че нямам, това може би ми е една от грешките като малък, защото това ме интересуваше, че не записах журналистика и да се занимавам с това както трябва. Това знаеш ли как се следва журналистика? Не. Добре, нека да ти обясна. Първо да ти кажа, че професора, който води сега катедрата, Ефрем Ефремов, е спортен журналист. Мой много добър приятел. Той мисля, че аз го познавам покрай баскетбола, защото е доста точно запален. Така. Той е не само запален, той знае. И на колко мача на звездите е бил и това. Представи си следната ситуация. Той е в Щатите. Това е по повод трудно ли е. Обясних ти как се диктуват имената, как се записват. Така. Той отива, обаче прес-центъра не е устроен. И той намира една хостеса, бе, вика, мен ми трябва телефон. За да звънне, че да му звъннат, защото от щатите до тук е малко скъпичко. Така. Ефо получава телефон, кабина обаче. Влиза в кабината, и Ефо вади листите, почва да диктува за една страница, за цяла страница вестникарска, което си е някъде около колко? Значи една страница 50, 100, 200, някъде около 300 машинописни реда. В кабината е топло, от него тече вода. В момента, в който затваря телефона оттатък стенокахата, той отваря кабината и почти наверев излиза. Хостесата го чаха с ледена кана вода и казва, лоши новини в откъщи ли? Ефо знае и може много. Но факултета по журналистика не дава тези знания, които дават която и да е друга специалност. Ако искаш стоматология, нали? Стани за баров резис. Но знай, че ти имаш базовото образование. И това е важното, защото аз не съм завършил журналистика. Знаеш какво съм завършил? Не. Аз съм юрист. А всъщност не, Боже, да, юрист. В спортната журналистика преди доста години юристите бяха 7. 7 юристи. Включително и Цанко Александров, за който ти казах. Пълният човек. И журналистите бяха 2 и останалите бяха българска филология. Ти трябва да имаш базовите познания. Каквито и да са. Ти трябва да си научен да мислиш, да можеш да анализираш, да правиш сравнение. Прави сравнение. Запомни го от мен. Винаги прави сравнение. Сравненията и статистиката, правени обективно, дават невероятен резултат. Така че не съжалявай за журналистиката. Изобщо не съжалявай. Макар, че имаш един много голям минус в разговор последния, да те питах кой взема решенията в Общинския народен съвет и ти ми отговори така, че бях тръщнал телефона и щях да идвам до Варна на табия. За кое? За кое? Напомни ми да е интересно. Бях ти задал въпроса, че ти ми каза какво си завършил, нали? Да. И аз ти зададах контролно питане, кой взима решението в Общинския народен съвет. И не знам какъв отговор беше, но не беше верния. Да, и аз бях готов да взимам влака да идвам да те пердаш. Преди няколко дни изгубихме един от най-големите български автомобилисти, може би най-титулуваният български автомобилист, Георги Петров. След Илия Чубриков. Какво ще ми разкажеш за него? Значи, мога да разказвам много, но нали, дори и да се вържиме към песента, че цялото време не им принадлежи на Луис Армстронг, не е рационално просто. Може би това е най-голямата загуба след смъртта на Илия Чубриков.
Защото, както беше написал Тодор, не, Атанас Чанев, когато почина, Бог да го прости, Тошко, шампиона се превръща в легенда. Две легенди си отидах, разбираш ли? Mm-hmm. Това е голямата драма. Mm-hmm. Може би по-голямата драма е, че ние през тези години, казвам цялата общност, не говоря за себе си, по никакъв начин не оценихме това, което те са дали на този спорт. И аз всеки на 18 февруари, този студент на 18 февруари, аз винаги му се обаждах. И той винаги ми напомнише една вечер преди старта на писта Стара Загора, която вика, дай сега ще заведа на един ресторант край Стара Загора. И тогава ми казах, че всъщност това, което много му харесва е, че младите имат хъс. И че не техниката, а този хъс. Този заряд от младите пилоти всъщност ги движи и ги прави по-бързи. И като се обаждах през тези години на 18-ти, той винаги това. Помниш ли кога? Ти казах. Това, което може би е най-важно за Жоро, че той беше невероятно амбициозен, който никога не личеше. Помниш ли си го, когато е бил на състезание и се е движил между публиката? Помниш ли? Mm-hmm. Така. Да ти е правил впечатление той да ходи 4 см на земята и със самочувствието на шампион. Не. Страшно, страшно скромен. Истински джентълмен. Но той беше неимоверно амбициозен. Много разговори сме имали. Много пъти сме били заедно. И той ми е признавал как е ходил скрит в храстите да види тренировките на Илия Чубриков как взима точно определен завой. И казва, стоял съм часове. Може би не 8, но 2-3 часа е прекарвал там, за да го види. И този човек имаше огромна стойност, защото ако погледнеш реално, сегашният вариант на трасето на Стара Загора е негово дело. Вариант имам предвид. Промените, които бяха направени, за да може пътния възел така да бъде модифициран, че той да не бъде просто един обикновен пътен възел, а да си е все пак едно състезателно трасе. Това, което не успя да направи, е фунията на първия десен завой, защото тя няма как. А тя е рискова. Тя е рискова. Нещо, което със сигурност не знаеш. Аз съм единствения български журналист. Не единствения. Трима сме, но аз съм един от потърпевшите, които тук сега да не показвам белега от щупената пукнатата китка. И инцидента от Стара Загора. Инцидента от Стара Загора, като видях колата на Джордана да става фара все по-голям и все по-голям. И като удари предпазната решетка, на която съм се подпрял, оттам 6 метра по гъс. Ангеле, гъс. По дупе. И трябва да знаеш, че ако има причина за този инцидент, тя не е... Тоест, последствията на този инцидент не могат да бъдат сложени единствено на състезателите. Защото там, където бях застанал, беше поставена табелка прес. Тоест, определили се им място и аз изпазвам регламента. Другият човек, който беше... И пострада много по-тежко от мене. Аз бях все пак с едно нещупено, спукано ребро и спукана китка. А колегата от 24 часа, който фотограф. Тогава за по повод на работата. При него удара беше станало така, че цялото му дясно око беше покрито с кръв, защото течеше от сцепената глава. Товарът на линейка и накарат в болницата. Той се опитва да снима, но не може. Викам, дай ми апарата на мене. Познавам. Дава ми апарата и аз започвам да снимам. При което влизаме в луд конфликт с лекаря. Той, не можеш да снимаш. Защо не мога да снимам? Нямаш право. Как нямам право? Викам, аз съм журналист. Те снимки не трябва да излизат. Викам, знаеш ли колко снимки в историята има, които не са публикувани изобщо? Но те остават, защото са част от историята. Защото някога може да се наложи да я извадиш. И ако не си снимал, какво ще кажеш? Забрани ми доктор да снимам. Та такива работи са занаята. Говорихме си, че светът е малък. Какво имаше предвид с това?
история с продължение. Две серии, както казвам. За да не отварям скоба. 96-та година Акрополис. Не, извинявам се, 94-та Акрополис. Кастрова успява да ми уреди пътуване за Акрополис. Обаче се оказва, че в групата от 16 човека, която е съставена там, този уикенд, единствения съм аз журналист, другите са за купона в събота и неделя. Джипове, Сузуки, Нинджа. Нали така бяха малките? Може би да. Най-малките. Да. По 4 човека, ние сме трима на задната седалка и водача пред, който казва на шофьора, вика, сега като излезеш, няма да вземеш първата отбивка, по втората и тръгваме към Ливази. И... по едно време му вика, сега горе на разклона има три пътя, не хващай средния, който ти е обозначен, дай от десния. Бе, викам, това е така както диктува, не ще да е случайен. Mm-hmm. Стигаме на Ливази, аз го питам, викам, много така, като кодрайвер. Той викам, аз съм кодрайвер. Но викам, как се казваш? Как Кевин Горн ли се казвам? Чува ли си го това? Да. Вика ти, откъде си? Викам, от България. А, аз казвам, Сливен съм карал, Варна, Златни пясъци. Познаеш ли Румен Манов? Викам. И вечерта, официално вечеря в ресторант в това. А сега. Както и да е. Хора, всичките други. Аз съм единствения, който е там заради състезанието, заради резултатите. Също мен е една дама, която тогава сигурно е била на моята възраст. Или 60. Аз съм 30. И... тя ме пита вече в един свободен разговор. Къде сте? Казвам, от България. А, имате ли писта за Формула 1, при който падам от смях? Защо смеете? Викам. Представете ли си в България писта за Формула 1? Гледате ли? Викам, няма пропуснато състезание, защото преди да се появи Евроспорт или Юроспорт, както трябва да се каже, беше Скринспорт. Не знам дали знаеш това нещо. Не, това не съм виждал. Скринспорта беше купен от шведите и стана Юроспорт. Същото, само че е подобрено, разбира се. Сигнала в редакцията на Отечествен фронт го крадяхме от сателитната чиния на БТА. Крадяхме в кавички, т.е. даваха ни го. И аз всяко състезание, примерно в Австралия, 2 часа по-рано през нощта, сандвичи, кафе, минерална вода и на телевизора. И вика, имате ли любим пилот? Викам, да, имам англичанин, му казвам, изобщо не очаквайте да бъде Найджел Менсел или Деймън Хил. Е, кой е тогава? И казвам, към този пилот, който може да направи своя първи пилот световен шампион, може да изведе отбора си до титла. Според мен той е, викам, по-важният човек, защото подкрепата на тила е по-важната в някои случаи от победата на фронт, фигуративно казвам. Mm-hmm. Е, как се казвам? Викам, казвам се Мартин Брандъл, викам, едва ли го знаете? Тя казва, аз съм майка му. Това е първата част за малкия свят. Да. След това, 2000-та година, точно преди да ме оперират, значи това е на 20 април, голямата награда на Великобритания. С Радко. И него Бог да го прости. Радко Янков има предвид. Слизаме да изпушиме по една цигара. Той пуши лайна. Това време му звъни GSM, един от първите GSM. И той се дърпва да си диктува. Това е в това време аз виждам Мартин Брандъл идва към мен. Той вече работи за NBC като коментатор. Диктофона. 4 въпроса. Викам колегиално да споделите. А откъде сте? Викам от България. Съм едва ли. Майка ми познава един журналист от България. Викам, аз съм. Голям етап. И тогава той каза тази фраза, която според мен е наистина блестяща. Вселената няма нищо по-малко от света. Два случая, които го доказват. Първо с Кевин Горни и второ с майка. С майка му. Той сега, между другото, нали, е водещ коментатор и анализатор на Sky Sports за Формула 1. И четах, че голяма част от феновете в момента го възприемат като наследника на Мари Уокър. А Мари Уокър беше легенда. Да, да, той е
Даже си спомня малко, мисля, че малко преди да почини, той го бяха извикали да коментира едно състезание, така като... Вече, само да ти кажа, че тогава, сега се сещам, тогава в прес-центъра, ама не този прес-център, който е сега на Силвърстон, който е лъскавия, mm-hmm. красивия. Тогава той влезе в прес-центъра и си представи цялата гилдия. Там имаше двама или трима, които сигурно не знаеха кой. Да стане и да ти ръкопляска. Според мен това е, може би, най-големия хонорар, който един журналист може да получи. Прес-центъра, да станат и да ти ръкопляскат. За финал, какво... Има ли нещо, което не успя да кажеш, пък искаш да кажеш? Виж сега, първо не е нормално да е толкова дълго, нали? Има много неща, които мога да кажа. Значи... Но не му е времето. Не, че не му е времето, а няма време. Трябва да пестиме това, което получава зрителя, който и да е той. А второ, какво да ти кажа? Може би най-голямото удоволствие е, че имаш възможност за мене в случая да се върна към тези години, които са ми доставили голямо наслаждение. Mm-hmm. Защото баща ми, Бог го прости, казваше така. Намери работа, която обичаш и цял живот никога няма да работиш. Да, стара фраза, банална е, но е вярна. А тези години, които аз съм изкарал в спорта, за мене са най-хубавите. Бяхме се разбрали да бъда в 12 без 15. Mm-hmm. Е, Балджиев дойде с 5 минути предварение. Аз съм бил винаги точния, защото този спорт учи на точност. Инсекта. Този спорт учи не само на отношение. Плюс това, този спорт е, може би, най... Как да кажа? От като единично състезание. Mm-hmm. Говориме като единичен кръг от световен шампионат. Той бие всичко. Футбол, атлетика, може би евентуално около езденето се доближава. И като логистика, и като разположение на съдийски екипи, и като разположение на телевизия, и като разположение на примерно на хеликоптери. Онези върват с една колона, отзад е другата колона. Следващата колона, която трябва да ги посрещне на следващия етап, тя може да си отиде, деца казва, ще минет. Вместо през Верона ще минат през някъде другаде, но ще стигнат. Докато тук ти трябва така да си направиш цялата схема и така трябва да я синхронизираш, че когато се завърти, нито едно болче да не дава дефект. Защото иначе се чупи цялата машина. И последното. Това съм го виждал с очите си и никога няма да го забравя. За добре смазания механизъм и за реакцията на полицията. М6. От Лондон към Силвърстон. По време на Ракали 92-а година. Зрителите бяха толкова много и потока на коли толкова голям, че кацна полицейски хеликоптер от двете страни на мантинелата, на двете платна. Излязаха полицаите, спряха всичко друго, което не е състезателно, за да отворят трасето, за да мине колоната, защото отиваше със състезанието. Разбираш? Това трудно може да си го представиш. В България нямаше да стане. Писал съм няколко пъти за проблемите с полицията, защото те стават част от състезанието, но не забравят, че са органа, който командва. А не разбират, че всъщност те са този, който осигурява сигурността, но не командва състезанието. Юлия Илиева. Два пъти щеше да бъде арестувана. Малкият ми син. И той. Защото те не разбират какво прави журналист. Той каза, ти тук не аз стоиш. Чакай бе, човек, това ми е равен. Не ме интересува. Или он е с боядисания мотоциклет Балкан. Кои сте вие? Е, свършихме ли? Да. А добре ли я свършихме? Мисля, че я свършихме отлично. На хората ще им е интересно. За мен това е най-важното от тези истории да достигнат до тях, защото както си коментирахме с тебе, не винаги имал възможността в този обем да достигнат до хората, пък е добре да ги знаят. Най-хубавото за мен обаче аз забравих, понеже пак скобите, че всъщност тези спомени ме върнаха там, където съм бил най-доволен.
Радвам се, че се е получило така и за теб. Скъпи приятели, благодаря ти, благодаря ви, че бяхте заедно с нас. Да ви напомня да се абонирате за канала ни в YouTube, за да може това съдържание да достига до повече хора. Благодаря на всички, които подкрепят подкаста, и ще се видим в следващия епизод. И на мен благодарих. Не ти ли благодарих? Не помня. Пак ти благодаря.